песента скоро. Разкажи за него. Ох, аз нищо не знам за клипа. Аз дори не знаех, че ще има клип. Но се оказа, че Маги Халваджиян ще сниме клипа. Вчера бях в едно предаване като негова изненада. И той тогава ми каза, аз поемам ангажимента за твой клип. Ще го направим. Само ми кажи кога си готова с песента и почваме. Така че аз не знам какво ще представлява клипа. Доверявам му се напълно. Имам от такова голямо доверие още от България търси талант, защото не съм го казвала никъде, но аз имах много голям проблем с избора на песен за финал. И когато аз избрах песента, но аз продължах да се колебая дали е подходящата, дали ще стане, дали така. И тогава Георги, майката, който ни беше отговаряше за нас, музикантите в предаването, той ми каза, добре, ако на мен не се доверяваш, довери се на Маги. И аз го направих и не съжалявам и не сгреших. Така че сега каквото и да реши, аз просто правя каквото той ми каже, пълно доверие му имам и се надявам да не предаде това мое доверие. Винаги ли около теб има толкова много хора, които те подкрепят и които искат да ти помогнат? Или сега просто е такъв период? Ами не, никога не е имало такива хора. Аз точно това се очудвам. Теди в момента ми каза, че един от хората, които иска да помогне за аранжимент е от шоуто, беше от екипа на предаването. И аз стоя и, ама защо така се случва? Какво го е накарал този човек да ми помогне и да пожелая да помогне за тази песен? Аз не мога да си обясня защо всички тези хора правят толкова много за мен. Наистина, аз съм им ужасно благодарна и аз съм щастлива, че ги има в живота ми. Какво си пожелаваш да ти се случи в следващата една година? Пожелавам си... Знам ли? Пожелавам си много сингли да издам през тази една година. Защото не знам дали сте наясно, но повечето артисти в България издават един сингъл на година, което е много страшно, но и не може с такъв малък пазар, не може да изкарват повече. Мен ми се иска поне три. Аз не съм толкова кипя от енергия и имам толкова много идеи и просто искам да работя и да творя хубава музика. Искам да имам място, на където да пея тази хубава музика и да има хора, които да слушат тази хубава музика. Желаваме ти го.